Здравейте, с вас е Ирена от Картишок и днес ще ви покажа как да изработите тази хартиена декорация за коледното дърво. Хубавото на хартиените декорации е, че са евтини, ефектни и са добър повод да прекарате едни хубави вечери с децата си в очакване на празника. Но лошото е, че следващата Коледа тези хартиени декорации обикновено трябва да се направят отново, защото са или смачкани, или скъсани, или са непоправимо унищожени. Не е така обаче с тази украса и сега ще ви покажа защо. По този начин коледната звезда се сгъва и това малко купче може да приберете в кутията с играчки и да съхраните успешно до следващата Коледа. За направата на този проект не са нужни кой знае какви умения или някакви недостъпни материали. Както ще видите във видеото по-късно, правени са няколко сгъвки, използвано обикновено лепило и ето тази красива коледна звезда може да краси дръвчето ви. За целта ви е нужна някакъв вид двустранна хартия. Тя може да бъде дизайнерски картон или това, което имате възможност. Тази хартия е купена от Lidl. Знаете, по празниците там пускат най-различни дизайнерски блокчета. Това е блокчето, което аз съм използвала. В това блокче всички хартии са едностранни, т.е. от едната страна има някакъв принт, от другата страна е бяло. Но мен това ме устройва за този проект, защото аз искам така или иначе коледната звезда да се открои и бялото е добър контраст. Но разбира се, в крафт магазините се продават много красиви дизайнерски хартии, които могат вместо бяло тук да имате някакъв друг дизайн. И това също е един добър вариант. Освен хартия, ни трябва едно необикновено PVC лепило, панделка, най-обикновена панделка и някакво манисто. Както всички знаем, много трудно се промушва панделка през малка дупка. И в това видео ще ви покажа как с ето това тънко телче, използвайки го като игла, може да го промушите през много тънката, мъничката дупчица на манистото. Малко е трудно с една ръка всичко да се прави. Тук ще го видите бавно, във видеото ще го видите доста забързано. Но това е начина. Така. И разбира се, какъв коледен проект без блясък. За целта аз използвам брокат и тази тавичка, но вие може да използвате и обикновен сгънат на 2 картон. Ще видите по-късно как. И така, нека да направим заедно тази украса.